И здравейте хора, съм Гого и ще играме Need for Speed. Това е епизод 1, сезон 1. Сега искам да ви кажа, че на Чича Сан Андреас няма да снимам много. Всъщност сега се изтрих да вече няма да я снимам на нея. Не знам да. Не искам да направя нова поредица, защото телефона ми бе блокиран и оправиха ми го, окей. Телефона ми го направиха. И сега ще почнем Need for Speed наново. Ще имаме на Майнкрафт да продължа. Чакайте. Силен. Извинете. Те спочинки ме ми Извинете. Нещо много дойдох повече. Боли. Така. Добре, без лигавче. Аз забрех. Добре, но обаче на кола имам. Ето я. Аре, влез ми, Мишко. Да, знам го ти. Мишко! Не мога да дрифтя, бе. О-о. Колата ми отказва. Ето. Бъгна. Хайде, кола ще имам турбо. Опа. Fucking shit. Отворим се YouTube шоу. Ако слуша. Забравих, че това не ми дава да дрифтя. Добре. О, дай гаса. Да, видим. Вот как бъгна. Първа позиция. Добре, окей. Сега не ми кажа, че полиция ще ме подгони. Не знам. Полиция ме подгони. Ами да, полиция ме подгонила заради тъпото състезание. It's a fucking motherfucker. Oh my god! Прескочи ги. Няма на кривичко. Мърдай! Ето и са най-големия дрифт през живота ви. И сега ще върши на първата, осъзнай. Да забрех. Не успях да скоча. Финиш! Така майче ще се блъскаме с това. Да, ми трябва. Ти много ма кеф тази час. Гей съм. Аз си дрифтяйте там с громоласно. Има го гаражчето хубаво. Кое тази? Надявам се да не лаги. Добре. Да, 3 еднакви. То смота. Nuclear Entering Complete. Знаме тази кола, виждал съм на стрим. Махай се, бе, ремонтьор. Махай се, бе, искам да карам кола. Тъй, това се отключуш. Нека започвам. Да, окей. Ще приеде към. Чайте си напишем мемето. Тоест. Нищо. Добре, ай, бега. Искам да се състезавам. Да, добре. Добре. Сега ще ми вземем 2 нитролеве. То си ми е много лесен. Когато започнах Need for Speed на таблета, много лесно го побежда.
Дай. Ох, ти на чат, аз час много ма кефи. Винаги трябва целите 7, защото ще ви пише over. Ето, over ref. И втора позиция. Ай, сега да те видим. Кой ще бъде на втора? С един дрифт. Искаш ли сега да отмина? Ти искаш. Уау, ти беше много як дрифт. Много съм... Ами, с един дрифт изпревали. Малета с много бързо набира, човек. Колкото и да е бавна, поне бързо. Поне макет. Как изглежда отвън. Ами, какво да кажа, освен... Finish line, bitches! Yeah! Колко? Не е малко. То сипи. Вау. Глей, аз имам повече килове и го бия. Много съм добър. Добре, това е много смотано. Махай се, окей, ще застрелям. О, как ми лага. Tu из часовника ли, бе? Аз точно най-бавната кола на света имам. Да, сам съм, окей. Ще опитам да си служа снимка на Need for Speed. Вау, арпито ми е на... Чакайте. Само да влезна в настройките. О, в колко ще дари. Ох, извиня. О, как се стика. О, имам чувство. Тя майка ми е болна. Аз почти се разбира. Enter the repeat drift. Баш, тук това ще го затмина. Айде, полис! End the police drift! Видите ли хора, като съм добър в дрифт, бе? Само някой, ако не ме блъска отзаде. Дето има пъна главата. 11. Не! Дрифти! Много съм добър. Но малко ми дай 255, пък аз тук ще играя Mortal Kombat на първо. Да, хора, може и... Не знам, на Mortal Kombat може и да ни... Не, няма стримвам на Mortal Kombat. А повече ще го снимам на Need for Speed Minecraft, май, не знам. Какво да се преса? Те ще иска да ми направя. Сега иска трябва да се направя колата, окей. 350. Какво? Той ми взе повече от 355, човек. Аз взема степенно конто. Те ми остане и 3. Да. Готови сме за състезанието. Ака. Едно гориво. Супер. О, А пак ли сам, бе? Виж колко нулари пи 2052. Да, аз пак за 252. Ей! Днеска е събота, утре сме неделя и в понеделник сме почивка. Добре. Акис. Пак ли той? По-яко. Гледай колата как набра само с дрифт. Аз тук ще се опитам сега да издрифтя. Перфектен дрифт. Много ма кефи. Уоу!
Яко! Дай газ. Само си изкъпих мотор. Какъв як дрифт. Много съм добър в дрифт, бе. Аз взема си тигра из Drifting and Fall. Значи това е яко. Не, бе, чек, защо дрифтим? Ей, тук ще издрифтя. Еми ще фейлим хора просто. Фейл. Фейл. Точно пред финиша ли, бе, човек? Не, няма да повтарям. Добре, хора, до тук ще приключа с този клип. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен. И чао, чао от мен. До другия път. Добре, нещо плъгна. Да.